Sin ellas no hay paraíso. Silicon Zaraya. Ще го смачкам този фуклю. Давид, почакай. Какво ще правиш? Успокой се. Успокой се. Ако вдигнеш скандал, ще ни изгонят. Знаеш какъв е управителят. Тогава какво? Да стоя с кръстени ръце? Спокойно. Ще имаш достатъчно време. Ще си разчистиш сметките. Не бързай. Дано, защото няма да оставя това така. Господа, на работа! Тук не плащаме, за да си приказвате. Момчета, внимание! Пратката току-що пристигна. 5-5, централа 1. От този момент нататък играта започва. И запомнете, много сладострастни. И се дръжте като леки момичета, както сме ви обучили. Никак не ми харесва. Малката, ако знаеше колко пари се печелят, щеше да мислиш друго яче. Не вярвам. Престанете, не искам да се карате. Момичета, съсредоточете се. Внимавайте много. Дойдоха да ни вземат. Страхотни сте. Както винаги. Шефът умира да те види. Мен също. А Клавихо? Не е казал коя от нас харесва. Той харесва всички. А и вие не се ревнувате, нали? Естествено, че не се ревнуваме. Това е сделка. Бизнес. Нищо повече. Това прозвуча много американско. Май беше на английски. Ей, да вървим. Какъв глупак. На тези хора мозъкът им е по-малък и от куршумите, с които стрелят. Идиоти. Какво ти е, Каталина? Джесика, хапчетата не ми помагат. Накрая ще се пристрастиш към тях. Да, да можех. И деда бяха по-силни, за да забравя всичко, което преживях. Централ 1. Този път не трябва да губим връзка с тях. Край. Няма. Имаме силен и ясен сигнал. Бъдете сигурни, че щом имате пълната подкрепа на армията ни, този престъпник няма да ни избяга. Надявам се, генерале. Началниците ми искат резултати, а американските съдилища, които водят процесите срещу Морон и картела му, разполагат с всичко за екстрадирането му. Най-добрите ни хора участват в операцията, така че агент Бекекс, победата е наша. Дадено, момичете. Шефовете обещаха, че този път купонът ще бъде по-добър от предишния. Да, защото миналия път ни зарязаха по средата. Да, тогава имаше странно раздвижване. Знаете, че сме добре обучени да надушваме полицията, а точно тогава смърдеше на тези прасета.
Открихте ли нещо? Близо до имението ли бяха? Не успяхме да установим нищо, но... За какво да оставаме там? За да ни видят ли? Можеше, ако идваха приятели, но нали човек никога не знае. Готово. Стана много добре. Чудесен е. Нали? Да. Само, че не знаем дали гърбът ми ще издържи в тази поза на банан. Разбира се, ти си млад. Силен. Хулиета. Може ли да те попитам нещо? Да. Настояваше да купя хамак, за да не спя на новия дюшек с... Не, Хота. Знам, че си отговорен човек. И че няма да го направиш. Не, не, разбира се, че не. Не, нали? Да кажем, че това е бойно изпитание. Ако стоиш на това момиче, може би ще ти кажа... Да. Наистина. Всичко с времето си. Добрите новини пристигат бавно. Дюшекът хубав ли е или не? Пола, престани. Скандализираш госпожица Камила. Моля ви, не съм расла в сексия. Личи ти. Какво искаш да кажеш, Хулиета? Нищо. Струва ми се доста странно, че при наличието на толкова къщи наоколо избра точно къщата на Хота. Какво искаш да чуеш? Че се възхищавам на Хота, защото помага на хората? Че е интересен човек? Какво искаш да чуеш? Че го харесвам? Харесваш го? Затова драпаш да се пъхнеш в леглото му. Виж, проблемът е, че не знаеш какво изпитва Хота към теб, но не мога да ти помогна. Този опит, тази мъдрост се натрупват с годините, с зрелостта. Запомни го. Момичета, донесох ви разхладителни, защото е много топло. Искате ли? Не. Аз искам. Сега се връщам. Хулиета! Луди са по теб, Хота. Така ли? Заповядайте, госпожице Камила. Аз ще стана лут, ако Хулиета не ми каже да. Все за това си мисля и никак не ми е лесно. Нали, госпожице Камила? Но да променим темата. Да, по-добре да говорим за парите. Да, за парите точно така. Но и за момичетата не можем да ги изоставим на съдбата им. Добре, какво става с Дон Хайро? Дон Хайро? Този дебелак сигурно трепери от страх, че е болен от спин. Целият бардак беше с листовки. Всичко бих дала, за да видя физиономията на Дон Хайро. Сигурно си брои дните до момента, в който червите ще го изядат. Аз дори бих поработила още една нощ в унази кочина, ако се наложеше. Не, не, не го казвай дори на шега. Слушайте, какво ще кажете за Йохан? Търси Паола под дърво и камък. Това не ми харесва. Да. И на мен не ми харесва. Казахме му, че Паола е напуснала града, но може да му хрумне да дойде отново. Какво ли иска? Паола, как какво? Каквото всички мъже искат. Онази вечер в дома му те сваляше. А ще си върнем ли другата част от парите, които е оставил баща ми? Разбира се, госпожице Камила. Не забравяйте, че част от тези пари са ваши.
А и тези типове сигурно имат още много, защото ние си върнахме само една част. Тогава? Тогава ще влизам отново в къщата на Нориега. Хота вече намери един сейф. Нищо чудно да намерим и друг. Може да е скрит някъде там. Да, но не мисля, че идеята е добра. Тези типове сигурно ни търсят, за да ни накълцат на парченца. Така е. Но аз мога да ви помогна. Нали Илина вече я няма, а искам да използвам парите за благотворителност. Така ли? Чудесно, госпожице Камила. Какво имате предвид? Мислих си за две фондации, но още не знам точно. Знаете ли, с Паола си мислихме дали да не им се обадим и да им поискаме още пари. Ще им кажем, че ако не ни дадат 200 000 долара, ще предадем това, което имаме на пресата, на началниците им. Щом веднъж успяхме, сигурно ще успеем и сега. Вярно е. Униформените много държат на репутацията си. Аз ще отворя. Значи харесваш Хота. И аз така си мислех. Густаво Боливър, Кармен Вилелобос, Катрин Сиечоке, Мария Фернанда Йепес, Айлин Мухика, Хуан Диего Санчес, Фабиан Риус, Григорио Перния, Гилермо Кинтанилия, Алехандра Пинсон, Линда Балдучи и други. Сценарист Густаво Боливар. Оператори Хуан Пабло Пуентес и Едгар Нейса. Музика Мигел де Нарваес. Режисьори Рамиро Менесес и Мигел Варони. Силикон за рая. Ало. Здравей, драги ми състоке. Обажда се Чиво. Чиво? Колумбиецът от Мексико? Да, същият. И как се здоби с телефонния ми номер? Както човек се здобива с всичко в този бизнес. С пари. С какво мога да ти услужа? Ти контролираш бизнеса в Мексико. Не разбирам защо ме търсиш, като картелът ти е един от най-могъщите. Обаждам ти се, защото искам да преговарям с теб. Научих, че въртиш бизнес с колумбийци. Да, с мои съграждани и колумбийци. Но ще ти кажа нещо. Аз мога да ти платя по-добре за каналите. Най-вече защото гарантираш сигурността на стоката в страната си. Звучи интересно, защото смятам да организирам няколко пътувания из Мексико, така че можем да си помогнем. Много се радвам, приятелю. Това означава, че се разбираме, нали? Да, ще ти призная, че споделих с някои от съдружниците си идеята да влезем във връзка с теб. Но те не я одобриха. От чиста завист, приятелю. Не мога да преглътнат факта, че колумбиец е шеф на един от най-големите картели в страната, приятелю. Както виждаш, аз съм този, който те търси, нали? Да, виждам. И кога можем да се срещнем? Когато кажеш. И ако наистина си заинтересован, трябва да направиш нещо за мен, за да станем съдружници. И какво е то? Нещо много просто.
Хората, които работят с теб в Колумбия, не искат да работят с мен. И това малко ме дразни, разбираш ли? Идеята е да се освободиш от тях и да започнеш да работиш с мен. Познавам много хора в Колумбия, които могат да ни доставят стоката тук, в Мексико или в Панама. И няма нужда да прибягваме до Клавихо и до онзи Морон. Работата е там, че Морон е един от най-силните хора в Колумбия. Не можеш тук така да го избуташ от пътя. И аз съм силен. Искам да кажа, че двамата с теб можем да бъдем по-силни от всички останали. Нека си помисля, става ли? Но до утре, приятелю. Защото ако вземеш много да умуваш, само ще се объркаш и ще се отметнеш. А както казват за стоке, който мисли, той губи. Разбрали? Нирваната на живота, жените. Направо съм зашеметен. По-хубави сте от всякога. Мислите ли? Не се съмнявай в това, принцесо. Не се цупи, сладурче, не ревнувай, ела при татенцето. Ела тук при мен. Е, щом приятелят ми Морон избира тези две хубавици, останалите ще се забавляват с мен. Нали, гълъбчета? Защо не виждам останалите куфари? Куфари? За какво са ни куфари? А, сетих се. За да сложим в тях парите, които ще ни дадете, задето ни зарязахте онзи ден. Не, палавнице, не точно за това. Просто ще направим малко пътешествие. Пътешествие. Къде ще ни заведете? Това е изненада, скъпа. Но ви уверявам, че ще прекарате чудесно. Не искам да се притеснявате за дрехи, ще кажа да ви купят бански, бельо, сандали, всичко, за да се чувствате добре и да не ви липсва нищо. По-добре да не им купуваме нищо, так му ще ходят без дрехи. Ти на какво се смееш? Свърши работата си. Тези закачки са си между нас, махи се. Да, шефе. Е, красавици, разполагайте се, а ние с Морон ще уредим пътуването с първа класа. Ако Морон ме докосне отново по този начин, повярвай ми, ще го убия. Разчитай на мен. Едно е да легнеш с някого за пари и друго с толкова отблъскаш тип като Морон. Е, как ще действаме? Много предпазливо. При първи опит да бъдат хванати се изнервиха и изпуснахме шанса, нали? Този път трябва да ги накараме да се чувстват спокойни. И тогава ще паднат в ръцете ни и в ръцете на правосъдието. Роксана, това е ясно. Притесняваме пътуването. Да ви призная ли нещо?
Понякога усещам, че ще припадна от болки в гърдите. Затова не мога да напусна града. Каталина, нима им вярваш. Само си измислят. Сигурно ще ни заведат в друго имение. Успокой се. Джесика, не е толкова сигурно. С теб знаем, че имат достатъчно пари, за да наемат хеликоптер за всяка една от нас. И да ни заведат където пожелаят. Ще действаме според ситуацията. Трябва да ги упоим тук или където и да е другаде. Централа, чувате ли? Край. Силно и ясно. Вече знаем за намеренията на дивеча. Работим по въпроса. 5-5 централа. Ще поддържаме връзка. Не се безпокойте, агент Бекекс. Взели сме предвид тази вероятност. За да отидат обаче на Тихоокеанското крайбрежие, трябва първо да минат през джунглата. Имаме ли специални подразделения по периметрите до океана? Разбира се. Позволете да ви покажа. Имаме хора тук, тук и тук. Всички са предупредени да следят за каквото и да е движение. Отлично. Трябва да засилим наблюдението по суша, ако смятат да пътуват. Могат да го направят само по два начина – по суша или по въздух. Така е. Генерале, свържете се с хората си по суша. Аз ще се свържа с агентите на летището. Разбира се. Благодаря. Централа 1 до Троянски кон. Централа 1 до Троянският кон. Централа 1 до ескадрон Шах. Централа 1 до ескадрон Шах. Приятел, Централа 1! Бъдете на штрек за следващия ход. Царят, слушайте добре. Царят смята да се премести. Прието, ще бъдем на штрек. Ще се чуем отново в 20 часа. Повтарям, ще се чуем в 20 часа. Да, господине, разбрано. Партията е наша, агент Бекекс. Покрили сме всички цели, генерали. Морон трябва да стане невидим, за да ни се изплъзне. Момичета! Сега внимавайте. Предлагам ви една игра. Ще си организираме ревю, модно ревю. И всеки път, когато минете, ще си сваляте някоя дреха. Какво ще кажете? Съгласна съм. Ако ни платите добре и наградата на победителката си заслужава, нали? Добре. Клавихо, Каталина и аз ще бъдем журито. Нямам нищо против. Понеже Каталина има опит в конкурсите за миски, нека ръководи церемонията. Добре. Съгласна. Внимавайте. Ще ви дам по 3000 долара за ревюто. А на победителката... 10 000. Качете малко наградата, шефе. Добре. За да не кажете, че сме стиснати. 20 000 за победителката. Сега вече се разбрахме, Морон. Каталина, ти ще бъдеш телевизионна водеща. Като онези, които изглеждат като света вода не напита. Но дойдат ли тук, майчице мила? Добре, но какво да кажа? Представи си, че има камери, микрофон и че цялата страна те гледа. Хайде. Добре. Добър вечер. Намираме се на модното ревю. Как се казва ревюто?
Както го наречеш, кукло. Добре. Добър вечер. Намираме се на модното ревю на момичетата Топ модели 2009. Браво! Представям ви нашите прекрасни манекенки. Момент. Да го направим както трябва. Отидете да си сложите банските. Направете се красиви, оставете чантите си, елате, когато сте готови. Но по-бързо. Вървете. Сладурче! Какво ще кажеш? Бива си ги, нали? Морон, не забравяйте, че трябва да говорим с Стоке в 9 часа. Да, добре. Трябва да съгласуваме отиването ни в Панама. Клавихо, мислех си нещо. Стоке владее цяла Панама. Но ние рано или късно трябва да заемем тази територия. Какво ще кажеш? Какво предлагате? Ще отидем, ще пинем, ще поговорим и ще видим кой може да го отстрани от пътя. Става! Ако успеем да завладеем Панама, пътят към Мексико е свободен. А там наистина се печелят много долари. Ще бъдем царе. Да пием за това, шефе. Да пием, Ламбон. Майчице, каква прелест! Такива големи имаше и Каталина. Да, но ще си сложа нови. И то много по-големи. Предложих ти пари. Само кажи кога. Толкова сте добър, ще ви кажа. Какво става с другите? Казахме, че при всяко преминаване ще си сваляте по нещо. Спокойно, Клавихо. Да не бързаме. Нека разпалим въображението. Не, красавице! Не си слагай горнището. Клавихо, ето в това е разликата при момичетата, които са с нас. Те са предизвикателни, дръзки. Така е. Всички момичета, които са работили с мен, винаги лягат с клиента още първия път. Докато тези момичета ще имат шанса да ви съблазнят. Как ли не? Е, след като приключим с ревюто, ще разпуснем с момичетата. Защото това бавене вече ме изнервя. А после ще организираме пътуването. Каталина, ти ми каза, че не искаш да обличаш бански заради операцията, която скоро са ти правили. Но не си ли прекалено облечена? Да, но само тук. След малко ще си съблека всичко, което е на мен. И то само заради теб. Клавихо, какво има? Негърката е моя. Знам, Морон, че си има господар. Останалата група ще отиде с татенцето в стаята. Успех, Клавихо. Дано остане нещо от теб. Не се съмнявайте. Хайде, сладурче. Господине! Какво има? Само не ми казвай, че ще ни провалят отново купона с момичетата. Всичко е готово за пътуването. Домакинът казва, че има голямо раздвижване в зоната и предлага да се срещнете в северната зона. Защо? Какво има? Ами, няма ли да ходим в каука? Не, шефе, до морето. Господинът е в движение и каза, че ще се обади след 2 минути. Той ще ви обясни всичко.
Няма да ходят на Тихоокеанското крайбрежие. Споменаха море, нали? Море и север. Значи отиват към Атлантическото крайбрежие. Но къде точно? Може да е Санта Марта, може да е Картахена. Генерале, ще ни трябва стелта. Разбира се. Дори на Луната да отидат, пак ще ги следваме. Централа 1 до Орел. Приятел, Централа! Както вече знаете, царят смята да се премести на дъската. Да, знаем това. Още нямаме потвърждение за мястото, където фигурите ще се придвижат. Но имаме нужда от вас, по въздух. Приятел, веднага ще пристъпим към излитане. Централа тук, Орел, готови за излитане. Излитаме. Слушайте внимателно. Трябва да потвърдите мястото, където ще се придвижат фигурите. Точното място. Едно питие, скъпа? Да, да. Да, господине. Разбира се. Благодаря. На здраве. Каталина. Какво реши за операцията? Ще се радвам да изглеждам както преди. Искам да ти предложа нещо. Сега ще направим пътуването, за което говорихме. Когато се върнем, ще останеш при мен. Ако искаш още същия ден, ще си направиш операцията, за да изглеждаш както искаш. Предлагате ми да живея с вас, така ли? Да. Аз бих приела. Работата е, че... Не, виж. Знам, че с Марсиал сте женени. Аз го уважавам, защото е от старата гвардия. Но това не означава, че ако поискам да му отнема съпругата, не мога да го направя. Мурон е прав. Освен това, Марсиал те изостави. Пратите в Перейра с автобус и без пари. Знам, Джесика, напълно права си, но... Ей, какво решаваш? Каталина, ако приемеш, от този момент ставаш господарката тук. Господи, госпожа Морон, всяка би дала живота си, за да бъде негова жена. Представа си нямаш как се натискат. Добре, приемам. Чухте я, нали? От този момент тя е господарката. Клавихо, върви да се забавляваш с другите, включително с черничката. Аз трябва да пазя благоприличие. Браво! Значи това пътуване, което ще направим, е нещо като сватбено пътешествие. А ще ни кажете ли къде ще ни водите? Умираме от любопитство. Да, къде е? Вашата работа е да се погрижите за мен, красавици. Мястото е без значение. И без това ще прекараме цялото време в стаята. Супер! Скъпа, ела с мен. Да, разбира се.
Каталина, това, което ти казах преди малко, е сериозно. Но и ти трябва да дадеш от себе си, за да се получи. Да, да, господине, разбира се. Тези дни не бяха лесни за мен. Онези кучета от полицията и наркоотдела дишаха постоянно в гърба ми. Отнеха ми всичко, което имах. Искат да унищожат организацията ми. Затова, Каталина, единственото хубаво нещо в живота ми в последно време е, че те срещнах отново. Но искам да му увериш, че между нас ще се получи. Че мога да ти се доверя, че няма да ме излъжеш, че няма да ме предадеш, че мога да ти доверя живота си. Да, да, господине, разбира се. Само ние с Клавихо се измъкнахме. Няма да позволим да ни окуват. И така и ще стане. Знаеш ли какво? Предпочитам да си пусна един куршум, отколкото да позволя да му отведат в някой американски затвор. Разбирам, господине. Ще те помоля и за още нещо, освен обещанието ти за лоялност. Има ли някой в ума ти или в сърцето ти, към когото изпитваш нещо? Например, Марсиал. Какво изпитваш към Марсиал? Омраза. Само омраза, защото ме изхвърли на улицата като болно куче. Изостави ме, без да го е грижа за мен. И няма никой друг. Наистина. Каталина, не искам, когато се върнем, да разбера, че имаш някой роман отпреди, защото си давам сметка, че когато мъжете на моята възраст тръгнат с младо момиче, са изложени на този риск. Има ли някой друг? Не. Не, господине. Имаше, но вече е останал в миналото. И как се казва щастливецът? Албейро. Албейро. Значи мога да бъда спокоен. Да, господине. Разбира се. Какво ще правите? Искам преди пътуването да правим секс. Това искам. Защо по-добре не изчакаме да отидем на онова място, където ще ме заведете? Каталина... Да, наистина, представете си, ако е на морето, ще го направим на плажа на разсъмване. Представите ли си? Добре е. А и не искам около нас да има толкова хора. Предпочитам да сме сами, вие и аз. Представете ли си? Толкова те желая. Толкова сте мил. По-добре да пием, нали? Добре.